Господа, братчета и сестрички. Преди 3 години моите деца бяха болни от грип, който и аз не знаех какъв грип. Децата ми постоянно не можеха нито водичка да пият, нито да ядат. Това беше 1 седмица. Чудих се какво да правя. Докато дойде сестра ми Багряна, Бог да благослови с цялото й семейство. Дойде и каза така: ти сега вярваш ли, че Бог може да пречисти децата ти и да ги изцели съвършено? И аз казах да. Дойде брат ми Ванчо, Бог да го благослови. И ми каза какво трябва да направя. И ме попита: вярваш ли, че Бог може да ги изцели съвършено? И аз казах да. Бог не закъсня. На сутринта децата ми станаха и почнаха да тичат и да играят и казват: мамо, гладни сме. Алелуя. Очите ми се просълзиха и казах: Господи, отново ми показваш, че винаги може да бъде със семейството. Слава да му бъде на името. Слава, слава. Преди да повярваме в Господа, цялото семейство, наистина, преди да дойде зимата, всяка една къща си правих сметка да си купуват дърва, въглища, а ние винаги с моята съпруга се подготвяхме за лекарства, за сиропи, за панадоли и тем подобни. Наистина, само за това мислихме, че идва зимата и децата се разболеят и няма пари за лекарства. Тогава, когато стана така, за този случай, който разправя съпругата ми, тогава бяхме дали 100 лева за лекарства. И лекарствата така стоеха. Само се върнах от работа, донесох ги, един ден се ги пили. Но аз вярвам, че живият Господ Исус Христос е направил изцелението, не лекарството. И от тогава насам децата ми не боледуват. Откакто сме по пътя на Господа, откакто сме се покаяли пред живият Господ Исус Христос с моята съпруга, децата ни не боледуват повече и ние не боледуваме. Слава да бъде на Господа, наистина, че ни е намерил по един или друг начин и че живее между нас вече. Слава на Бога. Искам да ви попитам нещо и да свидетелствате за живия Бог. Наистина ли преди време една зима бяхте болни? Да. Наистина ли дойде един човек и се моли за вас и ви направи помазание? И без да пиете от лекарствата, Бог ви изцели? Да. От тогава, от този ден до днес, боледувате ли? Не. Слава да бъде на Господа. Слава. Бог да ви благослови цялото семейство. Амин. И всички брата и сестри да благословят. Амин. И нека, който гледа това нещо, призоваваме всички брата и сестри, наистина, нека не е трудно да клекнем и да си поискаме прошка от Господа и да тръгнем по пътя му. И наистина Бог прави чудеса. Слава да бъде на Господа. Слава.